Какво предлагате от вашата фирма? От нашата фирма предлагам може да От тези може да вземете 100%. Добре, няма да. А какво си ги? Парче. Тези кремвирски леки, два вида са запарени. Това е мортадела. Вече се опитате, това телешки са на това, хамбургския мед. Наденичките само тук са изложени, иначе са ето там при колегите на топлата точка. Защо България? It will be more tasty for you.